Чакай, Хайде да обслужваш ми. сега да видим късметчето. Да видим сега какво пише тук. О, тази година ще е добре, ще си купиш нова кола. Всяка година кола си стига вече. Еми остави за нас. И за мен да се падна също. Павле, на тебе каква? Павле, какъв късмет да видим? Сега ще видим. Мерси. Това е със сирене тази май. Това е натурална от Лиля Тодорка. Това е нашия спонсор натурален, който жената е станала в 5 часа. Това е масленица. Да, умесила за децата, въобще, благодарим. Ушила тези шапки, въобще. Той се разрасна къмпинга. Павле, да видим сега какво е на вашата лаборантка. За детски плат си приготви и да не мигаш до зори.